Здравейте на всички, аз съм KioraBG и това е една игра с такси. Такси рейсинг. Много забавна игра. Така за отпускане. Ако се стресирам да се отпустиш малко. И така, детска игра за отпускане. Макар че аз 12 годишна не играя, и така за отпускане. Аз вече ви казах, много повтарям. Отпускане, отпускане. За някои хора отпускане е да отидете на морето. И да легнете на шезлонга, ама не е само това. За мен отпускане е да си гледаш на някоя забавна игра, е така за отпускане. За деца игра. Аз го веднъж играх една игра за 18 годишни направо. Ви казвам, като за 18 годишни тя се... Абе, забравих как се казва, не, ама, като са зомбита, а ги мачкаш на кола, главите ми махаш направо, кръв от всякъде. И страшна. Направо, не си да те гледате. Абе, като напишете зомби в Замунда, ще ви излезне. Ще ви излезат няколко, аз избрах. Иначе не знам точно как се казва, ама... Гърди, не са пречкай. Мангал. Фу! Загуби... А, да, то време, то има и време. Абе, колко вакачка жаба. О, ето откъде идва израза за жабите. Че квакат като жаби. Ето откъде идва израза. Само ако има пропушка, ще гръмна с два кошума, два заека. А, ето откъде идва израза. Капкас исках да гръмна две коли, ама колите ги нарекал зайци. Ето откъде идва израза. Всичко сва на тя. Депресия. Голяма депресия. Съм депресия. И е много задобрях изящната игра. В Facebook напишете такси само и то ще ви излезе от няколко игри и намерете такава червена кола, която е карам. И сега ви напомням да се абонирате, да дадете едно лайче на клипа, за да ме подкрепите. И този епизод снимам с Камтасия. Не с... Ех, времето ми свърши. Уха, минали само 4 минути. Откакто играя? Я снимам. Снимам.
Аз си играя във Фейсбук. Някой да не напише в... За Мунда и после да пише коментарите. Е, лъжец, излъгани, не е във Фейсбук. Ако не се намира тази игра, за Мунда казва, говоря, че ако тази игра с зомитата се намира за Мунда. За тези, които са ме разбрали. А тези, които не са го разбрали, им го казвам. Две, едно, антън. Мразя този звук. Охо! Айде, бегай. Не! На кой съм бях? Айде! Шест, пет, четири, три, две, едно и То беше точно на едно и аз так му минах. Мане, рекордът ми е много голям. Осем. Седем. Шест. Три. Две. Левел 9. Не съм стигнал до левел 10. И до 9. Аз до 9 съм стигнал. Не съм стигал, ама... Нямам шанс. Много е далеч. Пък аз съм само на една. Мисля това да е за този епизод. Абонирайте се за мене. Дайте едно лайк на клипа, за да ме подкрепите. И айде, чао. Чао. Играта ви каза чао.